господарите на ефира Васил Василев Зуека и Димитър Рачков. Здравейте, приятели! Благодаря ви! Абе, Рачко, останат ли още две предания да бъдем този сезон? Какво си увесил нов? Зуек, ще ме мъчо за тебе, бе. Ще ми липсва твоята вековна мъдрост, бе, приятели. Мъдрост от векове за векове. Ти си историческа личност. Благодаря. Аз пък нямам търпение да ти кажа честно. Да? Да се почине от твоята спонтанна превъзбуденост. Хуморист. Ма не е за дълго, поне докато почнат като две капки вода. Вие се спредавате като две капки. Шоуто е много. Не сега, това не сега. Към колко ще спочне? Ще кажа. Аз вие, скъпи приятели, от понеделник ще се радвате, искате или не искате, на компанията на Малин Кръстев и Герасим Георгиев Геро. Вие сте като две капки. Шоуто е много. Вие сте номер. Това е март. Март. Сега какво сме, февруари? Февруари сме, не сме почнали. Добре. Волен Сидоров твърди, че в Шабла ще бъдат разположени ядрени ракети, насочени срещу Русия. Психолози твърдят, че има и други подобни случаи, когато техни пациенти са виждали фара на Шабла като ядрена ракета. Днес прокуратурата оттегли обвиненията си срещу Цветанов за подслушванията и съда го оправда. Това стана ясно днес, но Цветанов най-вероятно го е разбрал още вчера. А сега нашите три бръмбара Вики, Габи и Пепи! Вики, Габи и Пепи! Момичета танцувате като дизелови мотриси по нанадолище. Да, ма нямаше да танцуват така, ако някой им беше източил горивото. Абсолютно. Темата с... Нали? Да, бе. Темата с кражбите на гориво от БДЖ ще коментира специално за нас министър Московски. Обещавам допълнително да продължиме в закупуване на видеонаблюдение, на камери, съответно, ако е необходимо, още GPS. Какво още има да ни каже министъра след малко? А сега е време да видим тотото. Зуек, да ти кажа, често бях пуснал фиш, ама така и не разбрах печеля ли, не печеля ли. Фиш имам, тото има, аз не му разбира какво правя. Я да видим защо. Ма печеля ли? Сега ще разбереш. В неделния тираж на спортния тотализатор тегленията не минаха много гладко. Всичко започна с първото изтеглено число на играта 5 от 35. Първото изтеглено число, което преминава през улея. Този път обаче не кой да е, а самото тото удари шестица и така я удари, че сферата нещо запечна. Това е числото 6. А този до числото 6 кой е? Член на комисията. Сериозно? Е на място заради техническия проблем. Ако съдим по физиономията му, Зуек, май теглянето ще е тегаво. Леко само да не хвърчне джакпота. Друго си беше едно време с пръчката. Благодарим на господин Любомир Младенов. И ние му благодарим. Молим да ни извините за техническия проблем. Няма проблем, бе. Ние сме ви свикнали. Второто изтеглено число е 20. Второто изтеглено число е 20. А третото, пиши го бегало, понеже сферата отново зацикли. Отново имаме технически проблем, драги зрители. Чуга, бе. Минута по-късно отново опираме до господин Младенов. Аз ви казах, че трябва да играе сопата, като преди години, бе.
Уважаеми зрители, виждате, имаме технически проблем с едната от машините. Именно за това сега и спираме малко, за да се консултираме с комисията, която отговаря за провеждането на този тираж и да видим как ще процедираме. Като гледам, израженията на членовете на комисията са само за процедиране. Спокойно, Зуек, всичко им е ясно. Всичко. Господин Любо Младенов. Продължаването на тиража ще продължи само на една машина. Ще се забавим малко с времето, но това е варианта за изтеглянето на тиража днес. Да разбирам, че сега ще продължим с първото тегляне на 5:35. Така ли я разбираме? Как? Ей, къде ме намерихте? Като ги гледам как се въртят, разбирам, че нещо много не се разбираме. Рано една машина ще се тегли всичко. Да, 5:35 всичко. Ами, уважаеми зрители, ще продължим с първото тегляне на 5:35. Предлагам да преминем и към самото тегляне. Това първо тегляне на 5:35. Хубава работа. На това първо тегляне му трябваха само още 3 числа. И ние ги видяхме как попаднаха в джоба, който трябваше да ги отведе към Улия. 19. 3. На 19-ката толкова и се искаше да бъде изтеглена, че се набута на изхода още веднъж. Ама кой да е пусна? Кой? И все пак, за да завършим теглянето, последното изтеглено число го видяхме като 21. На непечелившите честито, защото теглянето се повтори. А на тези, които са оцелили петица с тези числа, можем само да им кажем: съжаляваме, току-що изгубихте няколко хиляди лева. А сега е време за второ тегляне. Не бързай, Зуек. Първо трябва да се зареди сферата. Има абсолютно възможност за стартирането на второто тегляне, уважаеми зрители. Нека го видим. Да започнем. Хайде, бе! Хайде, бе! Нали имахте абсолютна възможност? Дай малко време, Василев. Все пак това е тото 2. Плюс това си мисля, че нещата няма как да се случат без господин Младенов. Господин Младенов направо е постигнал перфектен синхрон със сферата. Ето, вие можете да виждате, уважаеми зрители, като цяло сме се стремели да ви спестяваме цялата техническа част, която се случва при нас, но... Без подсказване само, В играта 6 от 49 господин Младенов също беше главен герой. Направо не знам какво ще прави тотото без господин Младенов. Ето ни отново, господин Младенов вече си е взел и кошничката за топките, които трябва да извади от сферата, така че можете да ни оставите и да си свършите вашата работа. И докато господин Младенов си върши работата, водещия реши да спомене и наградите. И ще раздадем още 8 парични награди и този прекрасен лек автомобил. До автомобила виждате господин Младенов. И него може да го дадете като награда. Колко е работлив човека. Прав си, Берачко, господин Младенов буквално изнесе тиража на гърба си. Уважаеми зрители, сега да почваме вече и зареждането на машината. Можете да го видите. Ами трябва да погледнем и хубавите страни на днешния тираж. Не знам дали господин Младенов ще има сили да погледне хубавите страни. Човека направо се съсипа от зареждане, опразване, ръчкане, пипане, путане и зареждане, споменах ли ви? Господин Младенов, вашата работа пак няма кой да я свърши, така че вие трябва да го направите. Голямо тегляне, голямо нещо. Влак да теглиха, по-малко щяха да изморят господин Младенов. Тък му си представях една дълга и лъскава почивчица и те ми смениха числата, човек. Хубава работа. Сега какво следваш?
Благодаря ви, господин Младенов. Благодаря. И спортен свят. Благодаря, господин Младенов. Друго си е с господин Младенов. Зима е и спортен свят започва със Световната купа по ски. Гледаме прякото предаване на БНТ. Баща си рекал? Опа, чухме хубаво псовня. Това е момент. Кедър, аман наистина от грозни псовни. Време беше да чуем и една... Хубаво псовня. Или с други думи, Ovo е стандарт. От ски пистата отиваме на тенис корта за епичния матч Мари Димитров. в него летяха и топки, и ракети. Първи беше Анги. Това направи Мари след като свърши сета. Очаквана реакция на човек, който имал инициативата в голямата част от него, спря се с втората част, защото можеше да получи и предупреждение. Никаква опасност от предупреждение обаче не попречи на нашия Григор да даде воля на чувствата си след една загубена точка. Гришо направо удари всички в земята. Това обаче явно не му стигна и той си помогна и с крак. Зуек, мисля, че Маша трябва да каже на Гришо да не губи присъствие на духа. Не падайте дух, поручик Димитров. Корнета Валенской, налейте вина. И ако Григор си го изкара на ракетата, той играча на Интер Марко Андреоли си го изкара на своя треньор Роберто Манчини. Въпреки, че има изключително силен и точен шут, Марко май изигра последния си матч с неразорите. В Англия пък не се обстрелват, а се обичат, макар и нестандартно. Показаха ни го Стърлинг от Ливърпул и Тери от Челси. Ей, Зое, като животни се борят за всяка топка и за всяка педя терен. Джон Тери по принцип е известен с това, че спи с жените на съотборниците си. Но сега налетя направо на противника. Не, че Стърлинг се дърпаше. Нека чуем едно любопитно изказване на новия национален селекционер Ивайло Петев. Ние трябва да бъдем, ако мога да определя последния начин, да атакуваме като Испания, да се защитаваме като Италия и да имаме дисциплината на Германия. Хубаво дема, те нашите момчета пият като Русия. След мача спих около 3-4 аулина, отворих една бутилка уиски, така. Не, че чужденците в А-група им отстъпват. Така, например, с интерес очакваме как ще се представи през пролетта новото острие на ЦСКА черногорецът Стефан Николич. А това са нощни кадри от престоя му в Букурещ, като играч на Гранда Стяла. Ей така се полива победа, Зоек. Ей така. Казват, че в Румъния Николич е вкарал много. И ако е вкарал, да, именно в България ще се чувства в свои водки. Това е и спортен свят. Напоителен. До последните поръчки на бара. След мача спих около 3-4 аулина, отворих една бутилка уиски, така. Моля ви се, само да кажа нещо много важно. Много е опасно да се смесват лекарства с алкохол. Така казват, аз не знам. Казвам ти, защото ти в петък ще повръщаш. Просто да си знаеш. За утре ли говориш? Да, утре ще повръщаш. И лекарства само ли алкохол? Да не видя от някой карус да се надвесе уси и да съдереш като животно. От метрото. Главата така е. И господин Младенов да не знае какво прави ти като съдереш. Ясна работа. Господин Младенов. Как каза лекарства с алкохол да не се смесват. Да. То да смес, да наливаш нафта в пластмасови туби също е много опасно. Опасно е. Хората си го правят. Скъпи приятели, след разследването, всъщност след предаването разследване по Нова телевизия, се разшумя отново за кражбите на гориво от държавната железница.
За нас тази новина е вече на 4 години само, да споменем, нали? Да си припомним есенцията от нашите репортажи, излъчени още през 2011 година. Далечната 2011. Тук, при нас, на тая маса. На тая стара маса. Намираме се край софийското село Вакарел и търсим ЖП линията от Мина Чукурово. Знаем, че в този район от години организирана престъпна група краде дизелово гориво. Ежедневно. Понякога по няколко пъти на ден. В този филм всички участници са служители на Български държавни железници. Ето, че откриваме спрелия влак. На преден план са двамата машинисти на влака. Маркуча с доста голям диаметър, пълни резервоара на спрелия наблизо автомобил и незнаем брой съдове в него. Стотици литри гориво са откраднати от мотрисата на закъсалата финансова компания Български държавни железници. Това е самия началник на влака и той е в далаверата. Ето го и един от тарторите на бандата, свит на истински холивудски злодей. Ден втори. Този път автомобилът не може да се доближи до влака. Ще се действа с туби. На преден план като истински войвода е стар наш познайник. Началникът на влака с първата туба. Ето и следващите две туби. И още две. Успяхме да преброим 12 съда, повечето по 50 литра. Ден трети. Джипът е спрял до влака и отново се източва гориво директно в резервоара и в съдове в багажника. Поредният машинист участващ в далаверата. Повечето от крадците са нови наши герои, но отново всички са служители на Български държавни железници. Оказва се, че съдовете не стигат. Пристига подкрепление. Този път операцията продължава повече от час. Нови туби се носят и бутилки влизат в действие. Информирахме транспортната полиция и заедно с нейни служители тръгваме на акция. Идваме с господарите. Пристигаме минути след като шестимата крадци са заловени на место престъплението. Пети в район. Общо 6 лица бяха задържани от полицейски служители, които участваха в организирана полицейска операция във връзка с подаден сигнал от вас, господари на ефир. Знаете ли за това нещо? Кога се прави това нещо? Не, сега го виждам. Обещавате ли, че повече няма да участвате в такива неща? Категорично обещавам, че ще гледам, да не участвам. Разбира се, отидохме при тогавашния министър на транспорта Александър Цветков. Този репортаж на практика ми помага в борбата, която сме започнали срещу кражбите в БДЖ. И затова направихме един проект за система за GPS контрол на всички дизелови локомотиви. Всички пробойни трябва да бъдат запушени в БДЖ. Тази пробойна с горивото най-много до месец ще бъде категорично запушена. Абсолютно категорично. Господин министр, 2 седмици след излъчването на репортажите за кражби на гориво от локомотивите, вие отново ни потърсихте и имате думата. Действително, след вашето разследване, това подейства като един катализатор и ускорител на този процес, който бяхме започнали, тъй като монтажа на GPS устройства в дизеловите локомотиви е част от спасителния план на БДЖ. Но това разследване ни подтикна по-бързо да реализираме тази мярка и в крайна сметка монтажа вече тече и до края на този месец всичките 138 локомотива на БДЖ, които са с дизелово задвижване, ще бъдат с монтирани устройства, не само GPS, който проследява тяхното движение, а и с съответните разходомери и устройства за измерване на горивото в резервоара, количеството на горивото. Това всичко е свързано с една централизирана система, което означава, че кражбите на гориво в БДЖ прекъсват един път завинаги. Вероятно ще се намерят хора, които се опитат да надхитрят системата. Възможно ли е това според вас? Според мен системата е много добре защитена, така че на практика това няма да бъде възможно. Все пак, ако случайно се окаже, че тези GPS системи не функционират качествено, какво правим тогава? Аз мисля, че няма такава опасност.
Това бяха нашите разследвания още преди 4 години. На тая маса! На тая стара маса! Така. Сега обаче, разбираш ли? Да, темата... Защото БДЖ е номер... едно! И БДЖ е много... Сега темата отново е на дневен ред. Ама кой да се сети да припомни фактите? Кой? Явно, господин Василев, новините на Нова не помнят толкова време. То е път 3-4 години са много време. А за BTV, това, че от 4 дена се говори за ограбване на БДЖ, въобще не е новина. То по-скоро новина за господин Младенов. Ама за сметка на това министъра на транспорта Ивайло Московски коментира за пръв път темата специално за господари на ефира. На тая стара маса! Господин Московски, преди 4 години ние от Господар на ефира излучихме серия от репортажи за кражбите на гориво в БДЖ. По времето на вашия предшественик, господин Александър Цветков, вие тогава бяхте негов заместник-министър, нали така? Той тогава, наистина, спомняте си вероятно, тържествено обеща, че кражбите на горива приключват. Едва ли аз бих си позволил да обещая с такава категоричност нещо, което много трудно може да бъде изкоренено в пълен обем. Разбира се, ще направим всичко възможно. За хронологията на събитията от преди 4 години мога да кажа, че тя беше съвместна акция, инициирана заедно с икономическа полиция, транспортна полиция и БДЖ. В ръководството на БДЖ взеха мерки след нея. Разбира се, хората, които бяха тогава група от 12 човека, бяха уволнени. За голямо съжаление обаче една част от тях, сега не съм проверял, не мога да кажа достоверно дали през съда са върнати в дружеството или допълнително през тази година и половина са назначени, но факт е, че са върнати в дружеството. По времето на Александър Цветков не е сложен нито един GPS, нито една камера. Този процес започна доста по-късно. Вече аз бях министър. Към днешна дата обаче колегите ми казаха, че значителна част от тях не работят. За това обещавам и ако трябва следете това обещание, поне съществуващата апаратура да бъде по най-бързи начин своевременно ремонтирана, така че тя да заработи. Обещавам допълнително да продължим в закупуване на видеонаблюдение, на камери и съответно, ако е необходимо, още GPS-и. Това го обещам. Има ангажимент след решение на Транспортна комисия до средата на февруари да сме готови с цялостна стратегия за развитие и оздравяване първо на железницата. Тя в себе си ще включва всички мерки, които ще гарантират безопасност, сигурност и, разбира се, минимизиране на тези лоши практики за кражба на горива. Ако това значи обещано, аз го обещавам. Надяваме се наистина да направите всичко възможно, кражбите да бъдат преустановени. Ние от Господар на ефира ще следим дали това ще се случи и ще информираме зрителите. Ще направим всичко, което е възможно. Благодаря ви. Видяхте поредното обещание по този случай. Сега остава най-накрая да бъде изпълнено. Адано, Зоека, адано! Че тук виж, след няколко години още някой изведнъж така разкрие, че се краде нафта от БДЖ. Да, но ето как за сметка на това в BTV отразиха новините от Гърция. А за БДЖ нещо ще кажат ли? Това не има толкова интерес. За БДЖ? Те с кого пътуват? Въобще не им е важно. Ма с кого пътуват? Те се запознават в болничната стая преди седмица. Виждат се за първи път, когато отварят очи за своя втори живот. От тогава са неразделни. Защо и как точно са се запознали гръцките управници според BTV, ще разберем веднага след нашата реклама.